поканих днес млади хора да говорим и по външна и вътрешна политика и затова на финала, кажете ми, предният гост Росен Цветков каза, че не е много съгласен да влезем в еврозоната и еврото да се превърне в наша парична единица. Да чуя вие какво мислите. Аз не съм икономист, директно си го казвам. Втория млад човек. Да, от гледна точка на здрав разум, България, бидейки е една от или най-малко задлъжнелите държави в Европа с 22% от брутния вътрешен продукт задлъжнялост или нещо такова, това ние да се обединяваме в единна икономическа система с държави, които не само, че са икономически огромни в сравнение с нас, но са и космически задлъжняли с около 100%, 120-130% и да се присъединим към една икономическа зона с тях, аз мисля, че без да разбирам, не ми се струва разумно. И тук отново искам да припомня на нашите мили съграждани и на вас и на всички, които ни слушат. Тези 10 трилиона, които ще се канализират от европейските спестявания, са пряко свързани с огромния натиск за установяване и въвеждане на цифрово евро и елиминирането на кешовите разплащания в цялата еврозона. В момента, в който се присъединим към еврозоната, тук целият кеш се елиминира и всичките пари представляват едни нули в едни компютри, които в момента, в който има заплаха от руска инвазия, COVID, да знам, 25, нашествие на извънземни или там каквото е, как да кажа, кризата на деня, тези спестявания могат директно да бъдат канализирани в инвестиции в бъдещето на Европа и в перспективни компании, които, разбира се администрират от въздесъщата европейска администрация на хора като Урсула фон дер Лайен. Това аз не, че имам нещо против Обединена Европа, не тази Обединена Европа. Не е Обединена Европа, която представлява чиста проба на, то дори мога да нарека фашизъм. Защото за да имаш фашизъм, на теб ти трябва производствен потенциал. По определение фашизъм е сливане на държавата с едрия бизнес и едрия капитал. Тук в Европа едрия бизнес си отива, едрия капитал Китай ще си го приберат. Те отвориха едни фондови борси сега в Хонг-Конг. С политиката на Евросъюза да замразяват руски авуари без предупреждение и без обяснение. Можете да си представите колко арабски пари ще се изтеглят в Хонг-Конг и китайците ще ги приберат. И това са 60 и няколко трилиона, които се държат в момента от Европа и те ще изчезнат. Въпросът е ние към тази еврозона ли искаме да се присъединим? И аз твърдо вярвам, че не, без да съм икономист. Благодаря ви за това участие и за това, че бяхте откровен. И аз много ви благодаря за поканата. И за нещата, по които се интересувате, и за еврозоната, по която, както казахте, не сте как да кажа, експерт, но за сметка на това пък имате право на мнение и позиция. Да, това е моето неекспертно мнение и аз ви благодаря за поканата. Хубава вечер. Лозан Тодоров, гост в Студио Х.